Здравейте, байкари, тук сме с Адаша и днес ще оправяме скоковете в Апостолова гора в Карлово. Той вече почна. Ето така бабунка. Малко Тръгнах да я правя. този скок някой го е б***ка. Преди беше много хубав. Ще сложи снимка да... Сложа. И тук има дупка някаква. Но ще го оправим. Ние направихме малко от скока, сега ще отидем долу до билата да ядем и след това ще се върнем пак. Байкари, оправихме скока. Сега може да направим и още някой и след това ще има градско. Вече е супер като преди. Ето го е от тук. Ще виждаме хубаво. Оправихме големия скок е там. И сега ще оправим един мъничък тук. Те вече почнаха. След това може и надолу някой скок да оправим. Направихме още един скок. Сега ще ходим градско. Пихме камера. Сега ще се включим от нея. Байкчик! Какво е това? Specialized. Стъм джумпа. Казвай ти, аз не ги знам. Фокс. Кашима. Ледна вилка. Фокс 32. Фокс 32. Рейсинг. Спирачки, Shimano SLX. команда, Деоре. Shimano Dior. Другата е тя, Shimano Dior. Курбери срам. Ще го срам да кара. Да. Обтигач Диори. Деоре. Тук минахме. Минахме с капото. Да. Хидравлично колче. Охо. Само ще дете. Супер. Трябва да се дръпне малко. Главината каква е? Я, Главината не знам я каква да е. видим какво прави колчето. Богатство. Чакай, дай чуй половината, чакай. Дай бъд да слушак. Да, чуем главината. Главината. Охо, яко. Трака толкова. Тя не е штрак. Тя е яка. Спирачката да видим дали бачка. Опа. Заспива ги. Заспива. Я предното. Срам. Чакай. Супер.